Здравейте, започва Плюс-минус. Андрей Ковачев, заместник-председател на Европейската народна партия и втори в листа ГЕРБ-СДС е тук при нас. Добре дошли. Добре заварили. Ако трябва простичко да отговорим, господин Ковачев, как бихте определил тези избори като важност? Каква е битката дясно-ляво, Европейска народна партия и ПЕС, или това евроскептиците, или както те се наричат себе си родолюбци понякога, но някои наричат евроскептици, да не са решаващия фактор в Европейския парламент? Мисля, че огромната част от европейските граждани искат ефективен Европейски съюз, който да гарантира и физическата, и социалната сигурност на гражданите. Така че не е важна за мен поне формата, дали котката ще бъде черна или бяла, а дали ще лови мишки. На идеологически спорове, според мен, е безмислено да се водят каква форма искаме, дали Съединени Европейски щати или Европа на нациите, а дали е ефективен този Европейски съюз и дали отговаря на очакванията за гарантиране на конкурентоспособността на нашия континент. Но това са различните рецепти за постигането на това, което казвате. Едните казват повече Европа на отечеството, другите повече Европа. Няма как, ако има повече национализъм и повече всеки да тегли към себе си чергата и да не сме единни, да се справиме в този глобализиращ свят. Другите не спът, и Китай, и Индия, и Съединените щати, и Русия, и всички други части на света също инвестират в конкурентоспособни стоки и услуги. Така че 50 пъти Люксембург е една Германия, обаче 50 Германия е един Китай. Колкото и да са големи страните в Европейския съюз, а ние сме средно голяма страна, сами трудно ще се справим в глобализиращия се свят. И затова е много краткосрочно, ако някой иска да прави проценти и да дезинформира господавателите, че може да се справим по-единично по-добре, отколкото всички заедни. Особено, що се отнася до външната политика, отбраната, сигурността, превенцията на тероризма, дерадикализацията, трябва да сме единни. Някой обаче може да прочете това, което казвате, като едва ли не дори ПЕС да спечелят повече гласове и да съберат повече гласове от СНП не е проблем. Така ли обаче? Прочета верен ли ще или по-скоро не? Разбира се, че не. Разбира се, че социалната пазарна икономика се базира на християнското социално учение, което още от Бисмарк въведено в Германия и е базата на християн демокрацията. Само чрез икономиката, чрез инвестициите, работни места, да растеш, тогава имаме и възможности за високи заплати, за добър стандарт и просто това са примерите на нашата. Това довежда обаче модела на силната социална държава, което си е социална демокрация, дори в някакъв това не е класическият християн демокрация, базирана, пак казвам, на християнското социално учение. Това е класика в Италия. Виждате, че явно идеите са важни. И концепцията. В Германия. И няма нужда да откриваме топлата вода. Няма как с декрет на Коминтерна или с решение на някоя партия, било той на БСП, да се вдигнат доходите. Трябва да сме си ги генерирал, трябва да сме ги изработили и да имаме сериозна икономика. Това е дясна рецепта. Не, това е работещата рецепта. Това е единствената работеща рецепта. Левите не биха казали, тук трябва да споменем отново Маргарет Тачер, аз я цитирам в последно време, че проблема на социализма е когато свършат чуждите пари. Когато свършат прекрасните обещания за социални придобивки, които не си ги изработил, се стига до експертите, които са от нашите, хубаво, при нашите опоненти, 1 долар, 3000 лева. За концепции и идеи, в крайна сметка. Но ако погледнем към НЕП, доста сериозни дебати и около замразяването на членството на Орбан, евентуално дали ще остане или не. Също така и критики от страна на представителите на ПЕС, че едва ли не НЕП критикува и че казва, че трябва да се правят реформи, а в същия момент управлява над 20 години Европейската комисия. Какви трябва да са реформите в НЕП, ако трябва да има реформи, според вас? Искате да кажете в Европейския съюз, не в НЕП. Не, в НЕП. Европейската народна партия, да. Вътре. Орбан ще остане ли, няма ли да остане? Какви ще са промени? Това ще видим. Ние сме се разбрали с Виктор, който сам предложи замразяването. Нека да кажем, че Виктор Орбан сам предложи това замразяване и оценката, която... След като бе наказван и имаше опасности да бъде изключен. И оценката, която ще се даде от групата по наблюдение, ако може така да се каже. Но това не е толкова важно. Важно е какво ние ще дадеме на европейските граждани сега на тези избори. Какъв сигнал, както в Европа, така и за света, даваме след 26-ти
май. Дали ние ще останем единни или дали ще се подхлъзнем по тази дезинформационна кампания, която се води срещу Европейския съюз и срещу единството на Европейския съюз. Според мене, ние трябва да бъдем единни. Тези предизвикателства, които има около нас, ни задължават да бъдем единни и интегрирани. И разбира се, да имаме по-силна Европа там, където е нужно, и по-малко Европа там, където националните решения се взимат по-добре. Било то в сфери като образование, ако искате, някои от социалните сфери. Тук трябва да се намери много ясен баланс за нашите опоненти, говорят за минимална европейска заплата. Тя е национална. Национална минимална заплата. И тя съществува в 22 страни членки на Европейския съюз, включително и в България съществува такава, базирана на възможностите на икономиката. И все пак притеснен ли е ЕНП, Европейската народна партия, от това, че може да загуби евентуално своето преимущество? Някои казаха, че коалицията ГЕРБ-СДС до голяма степен е инспирирана, вдъхновена именно от Европейската народна партия, която си брои гласовете и депутатите и са и важни всеки един. Това е така. Ние се слушахме в призива на Жозеф Дол и смятам, че направихме една много добра стъпка с основната дясна антикомунистическа политическа формация от 90-те години, която има своят принос в прехода в България и с най-голямата политическа партия. Аз съм убеден, че ЕНП ще има най-много евродепутати, но 751 са депутати в Европейския парламент. Никога не е имало пълно мнозинство от една партия, така че винаги трябва да се търси някаква коалиция. Тя е доста плуваща тази коалиция в Европейския парламент. Първата част на сегашния мандат беше между ЕНП, социалисти и либерали. Във втората част ние бяхме с консерваторите заедно ЕНП. Трябва да се намират работещите решения за европейските граждани. И най-важното, инвестициите, икономиката, пак инвестициите и пак икономиката, това, което правим в България, повече работни места, по-конкурентоспособна икономика, по-голям и по-бърз растеж на заплатите. Това е основата. Растежа на доходите, изравняването на стандарта на живот с средствата на европейската интеграция. Бихте и с ли, на европейските фондове. Бихте ли играли дори с ПЕС в името на това да запазите тази идея за Европа, ако видите, че евроскептиците се справят добре на изборите, хипотетично вие го отхвърляте като възможност, но ако то се случи и превърка да речем Виктор Орбан, тъй като напреженията не са малки. Склонни ли сте на компромис дори за една по-широка коалиция, разбира се, в рамките на Европейския парламент? Това се е случвало в миналото. Пак казвам, Европейския парламент не е като националните парламенти. Там има доста плаващи мнозинства в съответствие на темата, за която става въпрос. И сега, и в сегашния мандат е имало такива коалиции между ЕНП и ПЕС. И в предишните мандати просто няма как да направиш... Говори се за блокиране на работата на Европейския парламент. 50 плюс 1 няма как да има мнозинство, ако няма сътрудничество между големите център-ляво и център-дясно политически формации. Тук идва големия въпрос, разбира се, който самия Сергей Станишев го зададе, що дири БСП в ПЕС, като има толкова много различни позиции по много от темите, които има манифеста на ПЕС по съдържанието. Кажете, вие споделихте, че може би основните въпросителни са свързани с външната политика. Европейски съюз определено е в деликатна ситуация. Виждаме санкции към Русия. От друга страна, Тръмп с Съединените американски щати също има напрежение по редица линии. Как трябва да се държи Европейския съюз и България? Категорично ли трябва да се застава за санкциите към Русия? Първо да го изчистим това. Трябва да сме единни. Ние трябва да имаме единна външна политика и то не само на думи, а и на дела. Не може една страна, както беше случая с Венецуела, нямахме единна позиция само заради Италия. Не може ли неутралитет? По отношение на кое? По отношение на... Моля ви се, за какъв неутралитет говориме даже? Ние сме най-големият икономически играч на тази планета все още, с около 23-4% от брутния вътрешен продукт на планетата. И сме едно политическо джудже, защото не сме единни. Нашия глас не се чува. Ние сме най-големият донор за хуманитарна помощ и помощ за развитие. На палестинската автономия имаме най-голямата перо в бюджета даваме. Но нашия глас, политически глас на Европа не се чува. Нито в Сирия, нито толкова силно в Близкия изток, като цяло нито в Северна Африка, защото не сме единни. На нас ни трябва единна външна политика, политика по отбрана, силен стълб на НАТО в Европа, отбранителен стълб на НАТО,
нашият отбраната на външната граница, разбира се, с двойното увеличаване на службата за граничен контрол и с споделянето на отбранителния капацитет, като инвестираме в научна и развойна дейност по отношение на отбранителният сектор, общото закупуване на системи за въоръжение или за отбрана и тренирането на нашия военноморски, въздушен и сухопътен състав. Чували сме тезите тук и на господин Джамбаски, например, когато е гостувал за това, че Европа се меси в регион, който не познава. Речем Либия, Близък Изток, казахте Сирия преди малко, Венецуела. Ето пак на нас, различни тези. Трябва колко е трудно силно. Аз мисля, не знам дали сте разбрали и дали господин Джамбаски би имал нещо против това. На нас ни трябва много ефективна и силна политика спрямо Африка. Африка не трябва да бъде заплаха за европейския континент и не може да очакваме, че за дълго време там ще бъде много лошо и тук ще бъде много добре и така това може да бъде запазено. При природата всичко отива към равновесие. Ако ние Но влизането 2011 в Либия пък предизвика след това разрушаването на страната. Ако ние не спомогнем сега, да, и този, който го направи Саркози, си понесе съответно своето... Финално, към края, какво си пожелавате в крайна сметка от тези дебати, всичките да остане в главите на хората, които следят? Призива е за един ефективен Европейски съюз, който е в полза на гражданите и да не се подвеждаме по дезинформации, да имаме критично мислене, да не вярваме на всичко, което чуваме, да го слушаме, да го съпоставяме от няколко източника. Както има диверсификация на енергийните източници, както днеска видяхме, така и трябва да има диверсификация на информационните източници, от къде черпиме информация и наистина да не се подвеждаме по красиви фрази, които няма как да бъдат изпълнени. Андрей Ковачев, плюс-минус. Благодарим за гостуване.